Lepcev, Synki Kora Zarjan, Czarnuje Sitow, Haim, Pavel Darnikow, Bułgar, znalazłem Bułgarię, Płotów. Прямо отличие. Паницка на Ялония в Бошкагар. Герган Астатски Денич. Приятели, моето детство в Филибето, в една уличка между Житния пазар и Марица, покрай Баня Тракия, в една малка такава кутийка имаше една обощарница. Там работеше от сутрин до вечер байка хора. Много кротък, крисен и много трудолюбив човек. Поправяше обувките на цялата махала. Всяка вечер, като се стъмни, като затвори пянището, да отиде в кръчната на Бай Димитър Топален. Имаше си една масичка, сядаше сам, изпиваше 3 ръки. След което плащаше и ставаше. И преди да се тръгна и казваше прословутите си думи. Кой съм аз? Бе го това байта какво? Цяла е пачка, просто писано на като пили 3 ръки. Кой съм аз? В смисъл, кои сте вие, дето спите и кой съм аз? Дето трябва да оправя обущата. Ние децата така опричаквахме байка двор. И нали той някъде към 11:30-12 часа. Айде, Пайдос, затварят кръчмата и той слиза. И като тръгнеше в нощта. И като извикаше: кой съм аз? Ние хора викахме: Тошкагар! Тошкагар, значи обущар. Обаче нали на армейски звучи по-така. Празнично. Не знам защо се почувствах виновен. Може би този човек изобщо не ни казвал нещо, а ни питал. Не нас, спящите, а този, който не спи и който всичко вижда и всичко чува. Просто човек е питал: кой съм аз? Разказах ви тази история, защото изведнъж си дадох сметка, че много пъти ми се искало и аз да тръгна, и аз да питам: кой съм аз? Изведнъж си дадох сметка, че слава Богу, че се занимавам с театър и това мога да го правя без да изглежда това налудничево, без да дразни съседите и без да ме сметнат за луд. Най-ми се е струва необяснимо, че някак си пред очите на всички, пред знанието на всички, деца вика, този човек го жертват, без да направят опит да предотвратят това нещо. Едва ли не спокойното и равнодушно посрещане, че той е вече убит. Толкова нищо не значи човешкия живот. Но номера не е това да го правят жестоки хора. Номера е да го правят чувствителни хора. Въобще всички пиеси на Чехов, те са, така да се каже, сюжети, взети от ненаписаната книга на един персонаж. Всичките пиеси на Чехов става въпрос за човека, който искаш. Оказва се, че това не се отнася само до Сорин. Сорин мисли, че това се отнася до него, защото искал да стане писател, не е станал. Искал да се ожени, пък си останал ерген. Искал да живее в града, пък останал да живее в село.
а се отнася до всеки човек. И зато е велик. Още с първия си писък, с първия си плач, новороденото казва: искам. Театър в последна сметка това е процесът, репетицията. Това е най-скъпата, най-страданата, като си погледна биографията, живота ми, някакси това са, като съм репетирал това, като съм репетирал онова, това са циклите от живота ми. Не мислете за образ, не мислете за характер, а ако вие играете или верно живеете с събитията, които се случват, вие имате ето точно тогава, по начина, по който автора ви е дал, че реагирате, ето това прави образ. Бъдете в ситуациите, бъдете в случките, и тогава ще има живот. Аз зато и така си имам една тема за тайната, че за да ми хареса една пиеса или по-точно за да пристъпя към нея, преди всичко така трябва да ми се види, че е истина. Смисъл, че автора не е лъж, а ми е интересно да общувам с тези хора, така да се каже, да се търкалим и аз заедно с тях в перипетиите на живота им в пиесата, но последният тласък към пиесата, за да тръгна да я реализирам, получавам едва тогава, когато има нещо, което не разбирам. Така, всичко ми е интересно, истинско е, обаче има някаква тайна, нещо, което не разбирам. Процесът на репетициите, това е едно пътуване към разкриване на тайната. Аз съм сигурен, защото така не кажете, не съм толкова самовлюбен човек, сигурен съм, че аз си въобразявам, че ни откриваме тайната, вложена в пиесата. Но човек трябва да вярва в смисъл на това, което прави. Не е важна истината. Важен е пътя към истината. Извървяването на пътя. Иван Радоев, това е авторът, който най-често съм поставил. Най-много неща съм правил. Последната му пиеса Уби и театъра на 20 век. В пиесата имаше така тайни. Интересно, любопитно беше, че е необичайна. Имаше мистика, имаше недовършени неща. Така, исках да ни помогне да довършим, обаче той беше вече много болен. Знам да му обяснявам как тук така, тук това предлагам ни. И както говоря, аз веднъж осъзнах, че той че е някъде друга. Не ме слуша. Казвам, какво ще кажеш, Иван? Добре, казвам. Ако смяташ, че така трябва, преди го казвам. Имаш моето съгласие. Извинявай, каза аз. Малко се разсервам, много се съсредоточа, защото нощно време не мога да спа. И това ми казва, показва
Една икона нарисувана. Това е каза Свети Никола, чудотворец. Нощно време казах, не мога да спре и се върта. И да ми тук казах повече. Гледам и бих да го питам, защо? Нямам си представа каква нелепа ситуация се почувства. Аз видях, че той вече някъде други. Думи! Няма да ми преча! Думи, които имат така които са понятия, същностни понятия, като раждане, умиране, влюбване. В арменски език са съставени от две думи, като винаги завършват на болка. В смисъл, родих се болка, омъжих се болка, ожених се болка, влюбих се болка. И само когато така думата умрях, няма болка. Мера. А иначе абре цар, цъне цар, амусна цар, сирахарве цар. Цар. Странна мъдрост. Болката. Приятели, искам да ви кажа, че днес е тъжен ден. Ден на раздел. Тъжен ден, защото много ви се радвах. Създавахте ми радост. Нещо повече, което е само за един човек, който трябва да бъде лидер там. Майната му някакъв си. Тази цел да ви се обича. И нещо по-интимно. Вие бяхте най-добрата ми терапия, по-добра от химиотерапията и от лъчевата терапия. Говоря ви, просто се чувства много добре. И зато и е тъжен ден. Надявам се, че може така да се случи, че явно с някой няма да се срещаме вече, но с други така могат да протекат нещата, пак да се виждаме. И вярвам, че се виждаме. И накрая нещо. Една молба. Ако наистина и за вас е било хубаво, ако наистина за вас също е било така радост, ние се радвахме, аз това така живея. Аз ви се радвах и вие ми се радвахте. Изкуството, за разлика от физиката, може да върне времето. Винаги, когато има това представление. Отново припомнете си този процес на репетиция. И може да стане магията. Магията, че спектакъл отново, като за първи път, живее ми се.